Какво става, саламандри? За тези от вас, които са цъкнали този клип с мисълта, че днес ще се забавляват, че ще видят нещо забавно, че ще се правя на олигофрен, за да ви е забавно, ами може да го пропуснете, защото ще бъда максимално сериозен. Вчера след премиерата на Междузвездни войни се случи нещо, което искам да споделя с вас. След като филма свърши, се наложи да си хванем такси, защото реално погледнато филма свърши може би в 2 часа сутринта и нямаше с какво друго да се преберем. Отидохме на спирката и почнахме да чакаме такси. Звъняхме, чакахме, опитвахме се да спрем, никой нищо. И по едно време, както му обяснявам нещо на Светлио, това е момчето, с което бях, да ръкомаха нещо с ръцете и по едно време един таксиджия спира. Ние се споглеждаме такива и аз го питам, какво правим сега, ще се качваме ли? И той, аре да се качваме сега, голяма работа. Качваме се ние в таксито, човека напита за къде сме, ние му казваме и той казва, добре. Тръгва, минаваме 400-500 метра, при което се обръща и ми задава въпроса, момчета, вие видяхте ли каква е цената? Ние се споглеждаме и казваме, не сме я видели, каква е цената? И той казва, до вашия квартал сигурно ще ви излезе 7-8 лева. А това е много висока цена. Ние пътуваме от Автогара до Възраждане. Това е разстояние за 4-5 лева, нещо от сорта. И аз му казах, добре, 7 лева сега. Нормално ще ви платим, няма никакъв проблем. 8 вече става много. И той, не знам, аз не решавам, машината решава, аз ви казвам ориентировъчно колко пари ще излезе. Как ли цената? Каква е цената? 7-8 лева ще струва там. Добре. Казваме ли около? Приблизително. 7, добре, 8. Ама казваме сега, не съм... Добре. И стигаме до момента, в който излизаме на нашия булевард. А нашия булевард е супер дълъг. Той минава през 3 квартала сигурно. Още в началото на булеварда, по навик просто решавам да погледна надолу, да видя каква не е сметката за ся. Поглеждам надолу машинката и машинката беше на 9 лева, 40 и няколко стотинки или 50 няколко стотинки, при което аз просто вече усещам как този човек просто не е изиграл тотално. Той продължава да си кара и минаваме покрай газостанцията, която е на може би 500 метра от нас, нещо от сорта. И го виждам как спира брояча на 10 лева и там някакви стотинки, 30 няколко стотинки или нещо от сорта. Обръща се и ни казва, момчета, от тук вече се возите безплатно, пригответе ми 10 лева. И се поглежда, как те е 10 лева, човек? Аз му задам нормален въпрос. Извинете, как може 10 лева, нали? Смисъл, защо е 10 лева? Вие първо ми казахте 7-8 лева, сега не искате с 2 лева отгоре. И той казва, момче, не ми се обясняй, тя машината си работи, дай парите, 10 лева, цял лев са возите на аванта, дай парите и изчезвайте. Спира той колата и аз му казвам, добре, невъзможно е да излезе 10 лева, при положение, че другите таксиметрови шофьори накарат за по 5 лева. Той не иска двойна цена, разбирате ли? И той вика, момче, не ми се обясняй, дай парите и са махай от колата, защото не знам. Бързам, на работа съм, не ме занимай с глупости, дайте парите и дава няма. И Светло такъв вади му 5 лева, дава му 5 лева и он се обръща и вика, какви са тези 5 лева тук, момче? Я дай още 5 лева, ти не виждаш ли там какво пише на таблото? 1,85 на километър, аре давай още 5 лева веднага, бързо, лапета такива, дайте парите веднага. Светло се очудва, той не знае какво се случва и вика, чакайте, господине, ние сме двама души, ние делим. И той, така ли? Съответно и аз тръгвам да му давам 5 лева. Вадя си от портмонето 5 лева и той, аре по-бързо ми дай парите, аре че съм на работа, няма да чакам тук до утре, аре дай парите, бе. И аз, господине, аз ще ви дам парите, обаче не съм сигурен, че ги заслужавате, защото ние сме клиенти, твърдите, че сте на работа, а отношението ви към нас е отвратително. И тези пари според мен не ги заслужавате, но все пак ще ви ги дам. И той, аре не ми се обяснява, аре давай парите, аре дърпайте от тук, дайте парите и се махайте, че съм на работа, аре че бързам, момчета, аре по-бързо е. Варя парите, давам му ги, той ги взима и казва, аре махайте се от тук сега, аре по-бързо е, лайна малки, аре махайте се от тук. Тръгнахме да слизаме от колата, той продължи да ме обижда, да вика,
При което аз му казах отново: господине, нямате право да ми говорите така, аз съм клиент, осъзнайте се малко. Нищо, въобще не му отразява, разбирате ли? И аз казах: така ли? При което се случи това нещо на ръката ми. Не искам да ви го показвам, защото е отвратително просто. Гледката е грозна. Просто слязох от колата, завъртях се и 10 лева на таксиметровия шофьор му излязоха през газа. Защото в момента няма задно стъкло. Почнах да го обиждам, почнах да го псувам. Обаче тези неща няма да ви ги казвам. Няма да ви казвам какво съм му казал, защото ако ви кажа, няма да ми изтрят само клипа, ще ми изтрят абсолютно целият канал. Но една от репликите, които му казах, беше: само посмей да слезеш от колата и ще видиш какво ще се случи, бъкшиш шибан. При което той се обърна. Той още не беше разбрал какво се случва, той просто беше в шок. Обърна се, видя си счупеното стъкло на колата, зачуди се, пак почна да го гледа, пак се зачуди, пак почна да го гледа, аз продължих да си го обиждам и потеглихме по улицата. При което Светло ме поглежда и ме пита: абе човек, сега какво правим? И аз му казах: нищо не правим, как те какво правим? Заминаваме си и се прибираме. А пък бакшиша, дет ние толкова много се притеснявахме за него дали сега ще извика полиция. Има яд, че не извика, защото ако беше извикал, щяха да му натресат 100 акта. Второ, че той караше изключително зле. Той човек караше по средата на платното, не се съобразяваше с топове, с ограничения, с абсолютно нищо. Вярно е, че вечер, вярно е, че няма толкова много коли, обаче опасност винаги има. И да ми иска 8 лева и да ме убие, извинявай много, но това няма как да се случи. Прибрах се в къщи, превързах си ръката, сега съм оставил да диша, защото има просто наистина няколко много дълбоки разреза. Но според мен това нямаше да се случи, ако бакшиша не се беше държал толкова отвратително, гнусно и грубо с нас. Защото аз съм човек, който е изключително спокоен. Супер позитивен съм и винаги съм усмихнат. И това да ме ядосаш до такава степен, че да ти размажа стъклото на колата, смятай какъв кретен трябва да си без извинение. Но въпросът не е в това, че съм ущупил прозореца на колата или пък, че той се държал отвратително и че ме е искал сума ти пари за никакво разстояние. Въпросът е там, че когато се случва нещо нередно, вие не трябва да си мълчите. Защото целият свят, не само нашата страна, в смисъл не си мислете, че само България е зле в момента. Абсолютно целият свят е зле, защото някакви хора си правят каквото си искат, а другите, демек ние, само се ядосваме, само мърморим колко било неправилно и грешно, обаче когато дойде момента да ревнем, всички си мълчат. Това нещо аз не мога го възприема. Аз не съм човек, който може да си позволи да пренебрегне нещо, което не е редно или неправилно. Може малко да съм прекалил в този случай, но съм убеден на 100% в правотата си в това, че не съм си замълчал за нещото, което се случва. Не знам какво мислите вие по този въпрос. Моля ви, напишете ме в коментарите, защото ми е интересно да видя вие какво ще мислите и каква е вашата гледна точка по този въпрос. Аз казах общо взето това, което имам. Клипа, който ви казах да очаквате за премиерата на Междузвездни войни, ще го кача в понеделник. Неделя ще е деня, в който и занапред няма да качвам никога клипове. Това ще ми е почивния ден, тъй като наистина просто не мога да смогна, идват ми прекалено много неща. Саламандри, това беше от мен и айде, чао! Still checking if the place still cold. Moving in a way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.